Използвайте промокод ПИТКА за 3 до 6% отстъпка на всички продукти в Desktop.bg. Аре да го видим това. 7 км! Добре. Всъщност втора. Ланчваме на втора винаги. Какви са тия channel points? Можете да пуснете предикт, админи. Я пуснете предикт. Няма мнение за Thrustmaster воланите, наистина ник. Я пуснете един предикт. Ще спечеля ли от първия път? Предикт за какво? Ще спечеля ли това състезание от първия път? Ще го first try, нали? Не е много ясно. Е, сега ще има официален предикт. Без рестарти, без такива. Връщанки. Без рестарти и без връщанки. Релайндове. Моля ви, пишете на кирилица. 7 км за колко време? 3 минути и половина, 4. Ай! Ама ти си пуснал много дълъг предикт. Първи завой и старвахе, мама и дева! Айде, пускаме го. То с хока, шо не да път, а? Много сме бързи! Много е мощна тая кола! Как съм изпуснал чекпоинта?
Оф, човек! Ти е баваш ли ме къ... Никакво сцепление на спирачките. Никакво сцепление нямах на спирачките. Явно влязах твърде бързо. Не се чувствах сякаш влизах твърде бързо. Що е толкова тъмно? Перфектно го взе. Да бе, човек, не знам как го изпуснах. Не знам как го изпуснах. Смисъл, все едно колата не дозави. Колата не дозави много първия път. Не мога да ви обясня. Даже под 3 минути и половина. Това е 130-135 км в час средна скорост. Нагласено беше предното. Не беше нагласено. Изпуснах завоя. Смисъл, вие... Аз ви казвам, аз всяка година... Много вътрешно и много късно, затова не дозави, сега беше екстра. Човек, така го видях. Така го взех. Аз всяка година, това съм ви го казвал, поне по 4 пъти се удрям в мантинели и изхвърчам от пътя. Не, случва се. Пак ме предаде преславе. Ти не знаеш на какво да залагаш. Ако някога видите някой от колите ми паркирана някъде, обърнете внимание всичките брони от всичките страни колко са пребити. От мантинели. Сами се докара да е. Тия Собарота да е. Има ли прилика в усещането с твоето Собаро? Не. Значи аз това много пъти съм го казвал. Карането на симулатор, то е мускулна памет. То е координация между това какво очите ти виждат, какво получаваш като фидбак през волана
и мускулната ти памет, нали, как да, колко да коригираш, кога да изправиш, колко да изправиш. Айде, Кръстев, благодаря ти супер много за съба, шефе, 5 месеца мачка и тази питка, давай на дебелия бак-то-бак месеци. И нали, другото нещо е съединителя с свалянето на предавки преди завой, намаляването на скорост. В смисъл, понеже аз карам много в истинския живот, нещото, което най-много ми разтоптява сърцето, е чувството да вляза в завой по-бързо, отколкото инстинкта ми за самосъхранение възприема, че може да бъде влязано в този завой. Това е най-якото нещо. Дай съвет как да не ми умират очите, като карам нощно. Хубави фарове. Очила. Аз нося очила, като карам нощно. Основно като карам нощно, астигматизма ми се проявява.